Това не е за катерене. Не. Не, Мартине. Да, Мартине. Кой ще падне? Историята е напоследък много чуваме такива истории, според вас, защото повече се говори за тях, и затова чуваме повече, или защото са зачистили лекарските грешки. Нямам по-отдалечения коментар. Аз мисля, че ужасна история. Няма какво да кажа. Но ако трябва да търсим нещо позитивно в тази... Марти, сядай на столчето. Марти, седни на зеленото столче.